Здравейте, фенове на Лавади! Това е новия клип, който не знам как ще се пише. Може би ще го кръстя въпросчета. Добре, това видео днес аз ще ви разказвам какво правим с Никсън, когато излезем навън. Скоро може да качваме такива влогове, къде отиваме, какво правим. Мислим скоро време да качим един такъв влог, защото вече сме го направили. Днес може би ще звънна по телефона на Никсън, за да го качи. И можете така да забележите какво правим през ежедневието си. Естествено, докато не валя. Защото по време на клипа заваля и ние все пак продължихме да стоим навън. Но след това отидохме у нас, но това на вас не ви интересува. В следващите ни видеа, които няма да са на игри, ще бъдат на домино, от бустер пакове, на покемон да кажем, на Magic може, но на Magic по-скоро не. Ако ще правим бустер пакове, това ще е на покемон. Надяваме се следващите ни видеа да ви харесат. Също така мисля, че не съм казал, че ще правим клипчета на домино. Много често ще правим клипчета у Никсън. И това е от мен за сега. Днеска мисля да направя на GTA или на Minecraft видео. TNT 4 мисля да направя днес. Това е от мен и до скоро!